Често чувам, че Mac е страхотен, защото просто работи. Но истината е, че ако го оставиш с фабричните настройки, той работи едва на 50% от това, на което е способен. Много от новите потребители се губят в настройките, а старите до такава степен са свикнали с това, което имат пред очите си, че въобще не си правят труда да променят каквото и да е. С други думи, ще оптимизирам всичко от Finder до дока, за да го направя така, че да работи той за мене, а не аз за него. Първото нещо, с което винаги започвам, е дока, тъй като буквално той веднага ми е пред очите. Махам всичките неща, които не използвам, всичките иконки на приложения, които не използвам на дневна база. За целта, примерно App Store, кликвам на иконката, издърпваме от дока, пускам и тя изчезва. Другия вариант, по който мога да ги махна, десен бутон, Options, Remove from Dock и иконката изчезва. Махам Apple TV, махам Reminders, снимките и остават ето тези неща. Следващата стъпка вече отивам в System Settings. От тук търся Desktop и Dock. И първото нещо, намалявам размера на дока. Правя го някъде е толкова. Идеята е да вземем по-малко място на екрана, така или иначе на лаптопа дисплея е прекалено малък. От Magnification имам възможност да направя иконките, ако мина с курсора, да са анимирани по този начин. Това никога не го включвам и то взема прекалено много място. Позицията на дока. От тук, дали дока да остане отдолу, дали вляво или вдясно, винаги го държа в долния край. Първото нещо, което винаги включвам тук е ето тази опция да се минимизират прозорците в апликацията. Сега, ако минимизирам System Settings, той отива тук отстрани, в Recent или в последно отваряне. Аз обаче включвам тази отметка и сега, когато минимизирам този прозорец, той си отива директно в иконката на Settings и не ми заема излишно място тук отстрани. Като стана на въпрос за това място отстрани, ето тази отметка Show Suggested and Recent Apps in Dock, директно я изключвам и изчезва. Дока става още по-малък. Следващото нещо в дока, скролвам отдолу, това е Hot Corners. Hot Corners дава възможност, ако отида с курсора на мишката в някои от ъглите на екрана, като шорткът да пускам отделни приложения директно. По подразбиране е пуснат Quick Note или ако дойда с курсора в долния десен ъгъл и кликна, това директно отваря Quick Note и тук мога да си владея някакви записки, след което затварям и записката си остава в Notes. Обаче много често се случва инцидентно да мина с курсора от тук и това да стартира приложението, точно поради тази причина. Идвам тук в менюто на Quick Note и имам възможност да добавя клавиш, който да стартира цялото това нещо. Натискам Command. При това положение, ако дойда просто с курсора долу, нищо не се случва, но в момента, в който натисна Command и дойда с мишката, вече се пуска Quick Note. Давам Done и това като цяло обобщава всичко, което променям по дока. Следващото нещо, което задължително променям, това са настройките на Finder. Ако отида в Finder, Settings, на първо място имам General. От тук изключвам ето тази отметка за CD-та, DVD-та и така нататък, които се включват в компютъра, да не се показват тук на екрана, така или иначе аз не включвам такива устройства, въпреки всичко тази отметка я махам. Следващото нещо, което променям е ето това. Когато се стартира нов Finder Window, да не се показват Recents. Сега, ако стартирам Finder, това ми показва последно отваряне, записване и така нататък неща. Аз искам тук да се показват документите. За целта отварям паващото меню, избирам документите и сега, когато стартирам нов Finder Window, ето, директно влизам в документите. Другото, което променям тук е ето тази опция. Ако сега да речем, искам да отворя тази папка, давам десен бутон, Open in New Tab, тя се отваря в нов таб. Аз искам да се отваря в нов прозорец. Махам тази отметка и сега давам десен бутон, Open in New Window и сега примерно мога двата прозореца, единия да го дам от тази страна, другия да го дам от тази страна и да си копирам и пействам от единия в другия. Затварям тези двата прозореца, отивам на Tax, тук абсолютно нищо не пипам. Следващото е Sidebar. В Sidebar чиста всичко, което не използвам. Махам Share, слагам отметка на Movies, махам Cloud Storage, махам CD-та, DVD-та и така нататък, махам и AirDrop. А защо махам AirDrop ще покажа след малко. Махам такива компютри, Connected Servers и приключвам. Следващото е в Advanced. Тук единственото, което променям е ето тази опция тук отдолу за търсенето. Когато да речем отворя Finder и кликна на търсачката, това търси в абсолютно целия компютър, всички папки, всички файлове на целия Mac. Аз това не искам да е така, затова го променям на да търси само в дадената папка. По този начин, когато кликна на Search, той търси файл или каквото и да е друго да търся в точно тази папка или тази директория, която съм в момента. Като стана на въпрос за директория, как мога да видя точно къде се намирам в момента. Ако отида на Finder, View
и включа ShowPad, това ми показва буквално, че съм в Macintosh HD, Users, моя юзър и папка документи. Другото нещо, което мога да пусна тук е статус бар. Това ми показва колко свободно пространство имам в дадената директория или в случая на диска на компютъра. С опциите отгоре вече приключих и минавам вече към подредбата или показването на файлове. В момента всички папки, всички файлове се показват в така наречения icon view. Аз обаче използвам ето този list view. По този начин виждам името на файла или на папката, виждам датата, на която е направен, виждам размера на файла и какъв е типа на файла, в случая папка, фолдър, ето всичко е наред. Следващото, което променям е ето тук горе. Давам десен бутон в тулбара, Customize Toolbar и от тук мога да добавям или да премахвам неща от тулбара. Първото нещо, което махам е таговете, кликвам на тях, просто ги придърпвам тук долу и те изчезват отгоре, а на тяхно място слагам AirDrop. Кликвам на AirDrop, придърпвам го горе и го оставям. По-рано го махнах от сайдбара и го слагам сега тук. Защо именно тук? Сега, когато кликна на някой файл, достатъчно е да кликна на AirDrop и директно съм готов да изпращам файла, без да се налага да влизам от тук или без да давам десен бутон на файла, Share и така нататък. А бутона Share, като стана на въпрос за него, тук също мога да определям какво точно да се показва. Ако дам на Edit Extension, от тук мога да включвам и да изключвам всички неща, които са ми ненужни. В общи линии изключвам всичко, което според мен няма да го използвам. Натискам Done и в момента остават само ето тези неща. Следващите опции са свързани с десктоп и по-конкретно с това какво се показва на десктоп. Дам десен бутон, Edit Widgets и тук мога да добавя какъвто widget ми трябва. Търся календар. Отивам, намирам календар, аз използвам ето този, който е по-широкия. Имам деня, имам календара за целия месец. Другото, което използвам са Notes. Добавям един Notes отдолу и в общи линии това са двете неща, които ползвам на абсолютно на дневна база. Всичките widgets са интерактивни, което ще рече, че на календара, ако имам нещо за днес, директно се показва на датата. Следващото нещо, което задължително преправям, е Spotlight. Spotlight се пуска с Command и Space, търси абсолютно всичко в компютъра, в интернет и така нататък. Когато трябва нещо, пишеш в Spotlight и то ти излиза отдолу, но точно там е и проблема, че буквално търси навсякъде, на мен не ми трябва така. Отварям System Settings, намирам Spotlight и тук отдолу имам опция да избирам къде да търси и къде не. Значи изключвам Books, Dictionary, изключвам подкасти, шорткъти, Tips, Voice Memo и изключвам всичките iPhone апликации. Сега, когато натисна Spotlight да търся нещо, е много по-оптимизирано, работи много по-бързо и показва само тези резултати от нещата и от апликациите, които ми трябват на мен. Следващото нещо, което променям е клавиатурата. Кликвам отгоре, Open Keyboard Settings, променям езика, изтривам български стандарт, изтривам ABC, кликвам на добави, от тук добавям български, QWERTY клавиатура, защото аз съм свикнал на нея да пиша, натискам Done, след което изключвам ето тия всичките досадни, да проверява граматика, Predictive текст и оставам единствено да прави точка, когато натисна два пъти Space. Натискам Done и приключвам с клавиатурата. Последното нещо, което променям, това са настройките на батерията. Дам десен бутон на батерията и първото, което правя е Show Percentage. Защото искам да знам точно колко батерия имам, а не само индикатор, който ми показва колко е пълна батериката. Ето в момента имам 86%. След което кликвам на батерията, Battery Settings, Charging и променям зареждането на 85%. Поставям оптимизирано Battery Charging, натискам Done и към този момент приключвам с настройките. Разбира се, от тук нататък остава да си инсталирам програмите, които ще използвам и така нататък. Ако това видео ти е харесало, удари един лайк, последвай канала и остави отдолу един коментар. Ти какви настройки правиш всеки път, когато стартираш машината за пръв път.